Няма друга такава технология на пазара, в която да си помислиш, че искаш да създадеш нещо и да го направиш в офиса. Да погледнем вашия проект. Решихме какво да правим в офиса. Вкарахме малкия мотор в офиса и го сканирахме. Обработихме файла отново в офиса. Принтирахме модела отново в офиса. Смятахме модела. Снимахме целият процес в офиса. И накрая получихме вашето желание, произведено в офиса. В тези ключове само падат. Нямаше някаква поставка за тях. Чакам малко, бе. Аз съм на Саша в Крим 3D, където може да се принтирам такава. Сега ще ви покажа как ще стане. Искам поставка ми в формата на този мотор. Затова ние да го сканираме.